заповядай. Радвам се, че ни осигурихте поне малко храна. Защото, откакто изгубихме Мари, сме просто едни беднячки. Без нищо. Без дрехи, без храна. Само това ни остана. Мари ни прави щастливи и той ни кара да сме богати и да имаме всичко, което пожелаем. Разбира се, когато Мари беше с нас, всичко беше наред. Да, мама беше жива, тати беше жив, кака беше жива. Това е Мария. Къде е? Мария, дайте му да яде. Толкова искахме да те видим. Вече ще можем да имаме всичко, което поискаме. Вече ще можем да сме щастливи. Най-щастливите на света. Много се радвам за вас, дано да живеете до 100 и нещо години и Мари да е до вас. Благодаря ти. Надявам се, че ще се случи. И то много скоро време. Останете. Алелуя! Вече сме щастливи. Богати! И имаме всичко, което поискаме. Защото Мари се върна при нас. И ние можем да сме щастливи. До края на живота си. И да правим каквото си искаме. Слънцето заразва. Заедно с нашия живот. И така се случва, докато не умрем. Мечтата ни си остава тук. Само тук и завинаги. И ще минава през векове. И векове. И ще се запомни. Сценарист Сабрина, режисьор Ани, видеоснимача Валя и актрисата Лора, заедно с най-прякото участие на бездомното куче, наречено във филма Мари! И до нови срещи!